Преди 11 години обещах всичко, но не знаех, че най-трудното ще бъде да стана баща. С години чакахме, надявахме се, всеки месец нова надежда, ново разочарование. Питах се, защо ние, Господи? Слушах как приятелите ми разказват за децата си, а аз мълчах. Тя плачеше нощем, аз скрито. Болеше ме, че не мога да й дам това, за което мечтаеше. Започнах да се моля, не просто да искам, а да вярвам. В една събота сутрин тя ми каза тихо: имаме си чудо. Не разбрах веднага, но когато го осъзнах, паднах на колене, плаках и благодарих. Днес го държа в ръцете си и той ме гледа с най-чистите очи. Ние чакахме 9 години, но си заслужаваше всяка сълза. Бог не закъснява. Той подготвя сърцето. Споделете тази история, ако сте преживели или очаквате чудо. Ако също се молите, напишете Амин. Нека се молим заедно.